Шампионат Супермото, клас S Junior и клас S3. Втори кръг от източноевропейския шампионат и републикански шампионат писта и Супермото. Кръг от шампионата на Турция Супермото. Както вече казахме, участници днес са 119 състезатели. Останали състезатели. Лимо обаче Стоянов не можа да подобри времето си вчера. Беленки взе. Девета позиция, крайна сметка взе. 9 направи най-много. Семих Темелташин, ето го е него. Господин Семих Темелташин, вице-президент на Турската мотоциклетна федерация, ще връчи трофеите в клас 65 кубически сантиметра. Купите високо вдигайте и нека чуем химна на победителя Турция. Шампанско, момчета, шампанско. Опръскайте го Семих най-накрая, тук 2 дена бяга и той е от отговорност. Ади! Ади! Ади, Никаи! Tamam öyle güzel baba. Çok güzel. Kaç. Aferin ha. Çok güzel. Ama. Ya her şey gidiyor. Ben de gideyim. Hadi ya. Ben de giderim olmuş. Hadi uzaktan güzel bir resim. Kaldır.